Ало? Здравейте. Здрасти, приятел, как сте? Марин съм. Искам да питам за едно БМВ 7 серия. Да. Джанта, борня, капак, огледало, спойлер. Жам. Ще искам и малко стъпка да прати. Коля, дай сега, брат ми. Бъдете благосклонни към нас. Регистрация трябва да се направи. Какво трябва да направим? Регистрация. Знаете ли как? И знаме как да не знам. С кой говориш ти? Регистрацията ще получите и отстъпка. Добре, ще направим. Добре. Окей. Айде. Какво каза човек? Каза, трябва да направим... Разбрах къде го има той нещо. Аде бакалам.